България търси талант. Полуфинали. Петия голям концерт очаквайте. Холивуд превзема сцената. Опера, фокусници, песни, танци и един жираф. Гледайте този понеделник на живо от 20 часа само по BTV. А за да станете част от шоуто, бъдете в 19 часа пред зала Аско Деница в Младост 3. Ход с покани.